да спрем на някои права. А? На някои права да спрем да наснима. Да снима. Може добре.
на Патри? Полицаите викам бяха там за Рапинистре. Да, да. Съм е чувал, да. Имаш полицай. Тук по-добре, ма. Тук да нацъкат. А? Да нацъкат. Кого? С GoPro? Да, бе, са. Добре. Ние ще обръщаме напред-назад, шкара. Червеничко, мислям от смена батерията. Ам да. Да фаним поне втория път, каза. Да е паднала толкова бързо ли? Ми не знам, така не можах да ви е хубаво, но... Ти не сложи ли нова? Нова? Моята и тя е нова. Абе, само секунда. Ако стане по средата, вие ще може да минете нормално. О, не знам. Жара работа ли? Да. Заставай, айде. Заставай.